Здравейте хора, днес ще ви обяснявам как вече за 15 път обикалям Европа с помощта на Европейския съюз. Тук съм направил една лека графичка, за да мога да ви обяснявам по-структурирано. И сега почваме една по една да говорим за всичките програми, какво представляват, как се кандидатства и целият процес, за да може и вие да почнете да обикаляте Европа без пари. Значи първо да започна от там, че всичките програми, за които говоря в момента, са спонсорирани от Европейския съюз. И първата от тях, която е най-известна, но все пак може да не я знаете, е Erasmus+. Erasmus+ програмата като цяла е огромна програма и има в себе си много проекти, като има дългосрочни, краткосрочни. В момента тук съм на краткосрочен проект в Испания и живеем в едно даскало. В момента съм в даскалото. Ще прекараме 7 дни, фокусирайки се върху изкуство и танци с испанци и италианци и българи. Това е първият тип проекти, води са младежки обмен. Каква е идеята? Да съберат деца, младежи от цяла Европа в едно място и да обменят опит. Другият тип проекти, които може да ви интересуват, са тренировъчните курсове. Там вече е една идея по-профилирано, по-професионално. Викат треньори, които са специалисти в дадената сфера на темата, защото всеки един Еразъм си има някаква тема. В момента тук, както казах, е изкуство и танци, но има и също опазване на околната среда, дигитализация, предприемачество, inclusion, забравих думата на български, и вече в тренинг курсовете да кажем, че са по-сериозни, по-интензивни са. Докато младежките обмени, което е тук в момента в Испания, не е по-чило, е по-ларше, но все пак го има това, го има този културен обмен и този експириенс, като цяло да пътуваш без пари. И като цяло младежките обмени, тренировъчните курсове, както и всички други проекти по Еразъм, са изцяло спонсорирани от Европейския съюз, което означава, че всичките пътни разходи, храна, напитки и настаняване са ви абсолютно покрити и вие може да дойдете единствено с някакви джобни да си купувате от магазина някакви работи. Опа! Че няма да го катим. Така, следващата програма, към която отивам, е Discover EU. Тук няма повече хора говорим за Еразъм. Има KL2, KL3, мато и са вече дългосрочни проекти. Сванахте идеята. Еразъм, младежки обмени, тренировъчни курсове от 18 годишна възраст, ако сте, до 30 годишна възраст. Има най-много младежки обмени. Тренировъчните курсове обаче, те са от 18 до безкрай. И има също така младежки обмени като този, много рядко, които са от 13 до 30. Но младежки обмени са от 18 до 30 само, да се знаете. И минаваме към Discover EU. Това е програма отново спонсорирана от Европейския съюз. Става въпрос само за 18 годишните. Всеки, който е на 18 години, може да кандидатства в програмата Discover EU и да спечели карта, с която може да обиколи цяла Европа без пари с влак. В смисъл, дава ти карта, която ти покрива транспорта с влак единствено. Пътуваш из цяла Европа само с влак. Вече хотели, храна си плащаш, но влака ти е покрит. Пак за Европа да ти покрият влака е една огромна сума от разходите ти, защото в Европа влаковите са много скъпи. В България БРЖ-то е доста ефтино, но в Европа влаковите върват между 50 и 100 евро на посока. Зато и че ви помагат се едно да обиколите и да опознаете Европа. Но става въпрос само за 18 годишници. Прехвърляме се към последната програма, която е European Solidarity Corps или ESC съкратено. Ти представляват дългосрочни, в повечето случаи дори краткосрочници. Има такива деца бъдат краткосрочни, те са по 2-3 месеца, а дългосрочните са от 8 до 12 месеца, че може и повече. И идеята е да отидете пак в някаква европейска държава и да пребивавате в някакъв град и да доброволствате по дадена тема. Примерно да създавате разъм проекти, да организирате концерти, събития, евенти, всяка работа. Да садите дървета, ако е свързано с опазване на околната среда, и да извършвате тия дейност, да занимавате с социални мрежи, дигитален маркетинг и това докато живеете и опознавате културата на дадена страна. Също така имате възможност да научите езика и след това ви дават сертификат, че сте минали подобен проект, който може да използвате в бъдеще. Има два типа проекти, сега тук да обясня малко. Значи стандартни, които са си просто, както ви обясни, дигитален маркетинг, да съдите дървета, да организирате евенти, събития, концерти, които са си доста лесно достъпни, само кандидатствате целият процес, и хуманитарна помощ, където вече не въпращат в Европа, както през стандартните, а са по-концентрирани към Африка и много бедни страни, в която има нужда от някаква по-специфична помощ, да помагат на бежанци, да обучават децата в Африка и такъв тип проекти. Детството най-вероятно сте чували доста, но там се изисква сертификат, който в момента е доста сложно да се изкара, тъй като местата за записване към сертификата са пълни, и от European Youth Portal, сега ще го напиша. Значи European Youth Portal. Малко ковче стана, но все пак.
Европейски младежки портал, European Youth Portal. Там влизате и си правите регистрация за Европейския корпус за солидарност. Иначе няма как да кандидатствате по тези проекти. Влизате в European Youth Portal, правите си профил, настройвате се, трябва ви CV от Европас. Даже ви напиша тук. CV Europass. Малко е импровизация хора, но все пак. CV Europass в Европейския младежки портал и вече почвате да се кандидатствате по тия проекти. И тук връщам се малко пак към Еразъм проекти, младежки обмени, тренировъчни курси, където говорихме. Там исках да ви кажа, че просто след всеки завършен проект ви дават сертификат, който се казва Youth Pass, който може да използвате във вашите CV-та в работа и ви помага доста, тъй като вашите работодатели, като видят, че сте ходили на такива младежки умения, разбират, че сте доста отворен човек, знаете как да комуникирате с хората, лесно адаптивни сте и за международни фирми, да кажем, доста, според мен доста може да ви помогнат. Особено тренировъчните курсове. Ето тук TC е тренинг курс и UI е Youth Exchange, ама да, тя са доста по-добре. Тук е малко повече Youth Exchange, са малко повече за парса, докато не мога да скрия душата. Има пак занимания, пак много зависи от самите организатори, но все пак тренинг курсовете са по-профилирани, по-специализирани. За рече хора, включваме се в малко по-различна обстановка, батерията ми свърши буквално, почнах да снимам целия клип на 20% и за 20 минути падна до 0 и дори и не е същия ден, това вече на следващия ден и знам, че исках да ви обясня как да кандидатствате. Сега ще мина и предстои набързо, за да знам, че клипът е завършен. Имам в момента 100% от телефона и се надявам да стане работа. Имам големи проблеми с този телефон, но нека да не говорим за това и да продължаваме. Значи, бях стигнал до там как да кандидатствате, то всичко ще е след смисъл, вие няма да го забележите, че е минал цял ден, както не съм говорил, но все пак. Сега да ви обясня хора как да кандидатствате за всички тия възможности. Първата ви опция, може да видите само каква яка показалка имам, е Facebook. Пишете в Facebook Erasmus Plus България Projects и има много. Влизате там първа, втора, трета, влизате join-кат всички си, някои са публик, някои са правят, кандидатствате всичко топа. И почвате да кандидатствате вече за самите проекти. Второто ви е официалната Instagram страница на Erasmus Plus. Пишете Erasmus Plus Official и последвате страницата, те пускат сторията на много проекти всеки ден. И почвате да аплайвате и почвате да ходите по проекти. Третата ви опция вече е малко по-интересна информация. Става въпрос за платформата Salto. В нея може да намерите предимно тега връзка. Предимно в Salto може да намерите тренинг курсове, които бях обяснял, са по-интензивни курсове. И да кажем, Salto е по-съръчено към хората, които имат по-професионален интерес към програмата. Salto може да се използва също така от хора, които пишат такива Еразъм проекти. Зато и че е доста важна платформа за тренинг курсове да кандидатстват и развитие на вашите компетентности, придобиване на квалификация в дадена област. И последната опция, която отскоро разбрах, че е възможно, зато и че според мен доста малко хора знаят за нея, е ЦРЧР, това е Център за развитие на човешките ресурси. Това е организацията в България, която се занимава не с организацията, с бюджетирането на тези проекти и приема подобни проекти и ги финансира. И в нея може отново да намерите предимно тренинг курсове, т.е. по-интензивните и с по-професионалната насоченост и влизате в ЦРЧР и влизате в секция обучения и там почвате да кандидатствате пак предимно за тренинг курсове. Ако сте такива, които искате да ходите повече по младежки обмени, да се възползвате от тях, ви препоръчвам Facebook и Instagram. Долните две са за професионална квалификация. И обзето е тих. Надявам се хора, клипа да ви е бил интересен и образователен и се надявам да почнете да ходите по Еразъм проекти. Ако има нещо, пишете в коментарите, с радост ще ви отговоря или ми пишете налично в Instagram. Сложил съм си навсякъде Instagram линкови работи, просто последвайте и до скоро!